33. 33. На гарата. На гарата. Кога тръгва следващият влак за Берлин? Кога тръгва следващият влак за Берлин? Кога тръгва следващият влак за Париж? Кога тръгва следващият влак за Париж? Кога тръгва следващият влак за Лондон? Кога тръгва следващият влак за Лондон? Колко часа тръгва влакът за Варшава? В колко часа тръгва влакът за Варшава? Колко часа тръгва влакът за Стокхолм? В колко часа тръгва влакът за Стокхолм? Колко часа тръгва влака за Будапеща? В колко часа тръгва влакът за Будапеща? Бих искал един билет за Мадрид. Бих искала един билет за Мадрид. Бих искал един билет за Прага. Бих искала един билет за Прага. Бих искал един билет за Берн. Бих искала един билет за Берн. Кога пристига влакът в Виена? Кога пристига влакът в Виена? Кога пристига влакът в Москва? Кога пристига влакът в Москва? Кога пристига влакът в Амстердам? Кога пристига влакът в Амстердам? Трябва ли да се прекачвам? Трябва ли да се прекачвам? От кой коловоз тръгва влакът? От кой коловоз тръгва влакът? Има ли спален вагон в влака? Има ли спален вагон в влака? Бих искал билет само за отиване до Брюксел. Бих искала билет само за отиване до Брюсел. Бих искал билет само за връщане до Копенхаген. Бих искала билет само за връщане до Копенхаген. Колко струва мястото в спалния вагон? Колко струва място в спалния вагон?